Цар съм на дребното. Оклей от Черно море. Виждате ли? И тук оклей има, не само там по Софийските. Обаче каква луда шапка имаш само. Не, правя си видео, бе. Какво си играем, чапка? Шапката ми е... Нема грешка. Ето и отбора... Отбора по карате. По карате са тук. По какво сте вие? Ние сме училище. На училище? То явно някаква разбекателна. Училище. Те са на училище, ма занимално, те е тук. Гледайте какво става. Ето, Царя на дребното продължава. Царя на дребното продължава? Да. Едно сафритче. Да, но сафритчето. Няма 10 см, значи подобрявам си рекордите. Така. А живарника? Е почти празен. Почти празен. Ето го, това е нашето любимо място. Тук и до кораба на Краси. Свети Никола. Точно тук. Ето може да ми видите кръчето, новите ми джапанки. Adidas Ocean миришат като краката. Ето и моята любов с лудата шапка ги убива. Хвърляй. Сега ще ти правя запис как ги хващаш. Как ловя? Как ловиш? Чакай само да не изпустим телефона. Гледай като ножицата черепа. Вижда ли се пувката? Ето. Ето, даже веднага вади. Оклей. Веднага вади морски оклей. Морски оклей И пада то си веднага. пада. То самичко си пада, къде... То си знае къде трябва да отиде. Ето и морски дракони хвърчат там. Има. Да. Нареве. Гледай как гълба. Гледайте как кълбе са. Гледайте как кълбе. Чекай да не изпущим това от будницата. Така, още ги няма. Още го търсиме го. Ето и кораба Радецки тръгва. Радецки. Отива към Румъния да събере четата на Бенковски. Така трябва. Нещо ми се оплете на мене, както обикновено имам приключения с водиците. Защото съм много... Но днеска е пълно с туристи. Пълно с туристи. Днеска неделно. Неделно е траш. Трябва да се сложим някакъв друга тръг, явно, ма не бе, има още на какво. А на това корабче карат само действени. Така пише. Действени. Ето го и нашия приятел. Кой ни е приятел? Нашия приятел от фотото. Някой, да, Христоско. И Христоско е тук. Да, тук е всичко. Това е духът на Христоско. Нещо, почвам да се излагам, Рекинко. Царя на дребното се излага. Корабчета, красота, красота, красота. Какво да ви кажем? Гледай, и нашата булка с лудата шапка. Шапката ми е... Красота, Нема такава. красота. Това благодарности на Иво, че я подари. Нещо уникално. Къде Уникално. отиде тая риба, бе? Тук е. А и тия шибани кефали тръгват точно към 2-3 часа на обед. Сега трябва да имаме да легнем. И да се къпеме. Бе, ние се не къпеме много, защото имаме проблем с водата. Ето, ние сме постоянно в водата, когато се къпеш. Уникално е. Страхотно е. Това е Созопол. Райското кътче на Бате Перо. Гледайте, на този кораб пълно е с материал. Какво ви кажа? Хубава работа. Готина. Мина
с материал над 60 годишни. Да. Чупа кабра. За щупа кабра. Кой не чупа кабра? Абе, готино си е. И заедно. Страхотно. Така я ще заметна сега за голема риба. А така? Заметни. Аз днеска съм Христоско. И днеска И това беше да затваряме, защото ми се напълни паметта. така ли пише? Оно къде толкова къл имам, да ама хайде, напълни се. Цанк, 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 гледай. Чук, чук, чук и го отнема. Нещо се мъчи там, пипа, прави. Там ли? Не, свалило е, че е там. Свалило е системата. Ето, кораба Радецки тръгва. Магелан. Ела ми намали малко дълбочина. Калбаво съм си седнала. Ето ги оттам онези трите, къде са наредени един до друг, са железните войни, рибарските. А това е кораба Черната перла. Това е Черната перла. На ония Джак Спароу. На Джак Спароу, да. И това беше нашия репортаж. Хайде, Чупакабра, затвори, ела да ми